Казваш? Ая. На колко годинки си? Да. Покажи се пръстче. С ръчичка покажи, мамо. На колко годинки си? Да. На една. Покажи с ръчичка. Къде е ръчичката, пръстчето? На една годинка. Мама, как се казва? И. А тати как се казва? Тони. Тони. А батко как се казва бати? Муни. А как се казва баба? Муни. Дати. Баба? Тани. Баба Тони. А дядо? Омичи. А другата баба как се казва? Омичи. Омачи, дядо Омачи. А другата баба как се казва? Пепи. Пипи. А дядо? Обичи. Коко. Коко. Кака как се казва? Кака. Ака. Кака Треянка, кака Йоанка. Браво. Чу- Я кажи, мамо, ти имаш ли акъл? Има там. Има ли там, мамо, вътре акъл? Не. А има ли сърчице, Рая? Къде има сърце? Там? Как прави сърцето, мамо? Туп. Туп. Туп, туп. Да. А как прави пуйката, мамо? Ла-ла-ла-ла-ла. А как прави пчеличката? Пи. Да, така лети пчеличката. А как прави, мамо, камилата? Да, така прави. А ти коя зодия си, мамо? Как пиво. Кажи, коя зодия си? Как типо. Лъв. Кажи, мамо. Лъв. Страшна зодия. Ти какво папаш, мамо? Какво едеш? Типо. Какво едеш, Рая? Типо. Всичко. Супа. Манджа. Ядеш ли? Не. Не. А ти можеш ли да кажеш, мамо, да? Кажи да. Фека. Те ли се смее, Рая? Как се смее, Рая? Ох, че насила. А как плаче, Рая? Бебе. Рая, бебе. Рая вече казва ако, нали, мамо? Ако. Няма ако. Няма ако. На. Ти слушаш ли, мамо? Лапи. Как слушаш? Така. Рая как спи, мамо? Как спи, Рая? О, спи. А играеш ли, мамо? Как играеш? Как играеш, като има музика, народна музика? Играеш ли, мамо, с ръчичките? Да, Рая танцува. Да. Кажи, мамо, чао, чао. Лека нощ, казваш ли на тати? Лека нощ. Айде. Нощ. Тати нощ. А как викаш тати? Тати, вземи тати. Викни тати. Кажи, как ще кажеш? Вземи тати. Дади! Вземи тати, кажи го. Дими дади! Вземи тати. Дими дади! Дими дади! Дими дади! Дими дади! Вземи тати. Дими дади! Дими дади! Дими дади! Дими дади! Не мога в момента тати пие вино. Не може да вземе. Какво пие тати? Ниню! Вино. А ти откъде си, мамо? Къде живееш? Тук. Тук живееш. Да. Как ще се... Дай ми ръчичка. Кажи ми здравей. Аз се казвам Ели. Ти как се казваш? Рая! Рая, да, мамо, да. Я! Дай ми целувка, мамо, за чао. Духни я хубаво. Тати! Чао. Айде.